Треньор сте в школата на Ботев, Пловдив, на вратарите. Да се представите така за футболната общественост. Казвам се Илия Иванов. От 2015 година работя като треньор на вратарите в школата. Работя с всички възрастови групи. Преди това съм бил треньор в Евроколежа и в Брестник, в В група. А с този треньор Георги Иванов, от колко време работите? Ами заедно ние през 2015 година ни поканиха тогава Николай Киров, беше треньор на, беше не треньора, а шеф на детско-юношката школа на Ботев и ни взеха Сасонов, Стоян Ангелов и Андрей Андреев. Аз бях четвъртия треньор, нали, те основни, аз на вратари. Защо Ботев постига толкова успехи? Примерно под 17, до 17 годишна възраст два пъти поред шампион на България отбора на Ботев. Ами, какво да ви кажа? Комплексни са нещата. Добра селекция, добра работа с подрастващите, добри треньори, естествено, добри условия. И това, което, нали, ни помага, е, че повечето деца са местни. От Пловдив имаме, нали, във всички възрасти по няколко деца външни, които са, но основните са ни от Пловдив, които така повечето са закърмени с идеята на Ботев, което е наш приоритет. Играят добър футбол, добре се представят и се опитваме още от малки така да им създадем един менталитет, който във времето да им помогне за реализиране в мъжкия футбол. Може ли да кажем, че Пловдив е футболен град? Също така помага това, че не е толкова голям, колкото София, и е по-концентрирано. Имам предвид, че хората си харесват футбола, ходят си на мачове повече, докато в София се разпиляват някакси децата. Ами, да, това, че в Пловдив има в момента два големи отбора, които са Ботев и Локомотив, помага, нали, Марица имаше школа преди време, сега вече не е това, което беше, но Пловдив винаги е раждала добри футболисти и ще продължава да го прави. Какво трябва да се направи, за да могат децата да влязат полека-лека в мъжкия футбол, да няма такива сривове, да не се откажат точно когато трябва да направят вече последната крачка, след като са работили 7-8 години от малки, за да стигнат до тук? Ами за мен е най-важното, което е, че те трябва да се научат да се борят, когато влезнат при мъже. Там не е достатъчно само да си добър футболист, трябва да имаш характер. Трябва чисто психологически да се настроиш така, че там не е лесно. Играеш с добри футболисти, вече и опитни, и за да пробиеш там трябва да си перде на наш език, както го казваме. Това съвкупно с качества може да даде един добър футболист за първи отбор, който излиза от школата. Виждаш ли новите, примерно Пашев, новите футболисти, Марин Бакалов, новия от по-скоро време Георги Какалов, такива футболисти, които наистина показаха качество. Много са то, да не ги изброявам. Виждаш ли ги? Има добри футболисти, но мисля, че сравненията са неуместни, защото те са играли в други времена. Сега вече всичко е много различно. Футболът е доста динамичен. Преди всичко така се разчита и доста на физика, и когато има някой така, нали, техничен футболист, който се откроява с техника, с визия за играта, това му помага да се отличи спрямо другите. Добре, благодаря ти, успех ти, пожелавам. Аз успех на вас. Чао.